От ГЕРБ внесоха законопроект за изменение на избирателния кодекс, с който се предлага въвеждането на изцяло мажоритарен вод. По този начин мандатоносителите изпълняват обещанието си, че ще се съобразят с волята на народа, след като 2,5 милиона българи гласуваха на референдума в подкрепа на 100% мажоритарни избори. По тази причина сме предложили разделението на територията на страната на 240 едномандатни избирателни райони, в всеки един от които да се проведе мажоритарен избор в два тура с абсолютно мнозинство. По отношение правото на избор на българите, които са в чужбина, сме предвидили като предварителна предпоставка извършването на активна регистрация, която да даде точната картина на активните български избиратели извън територията на страната. Българите в чужбина сме предложили да се отнесе гласа им към тяхното последно постоянно местоживеене, т.е. по последния постоянен адрес. Освен това, от ГЕРБ предлагат да бъде намалена партийната субсидия от сегашните 11 на 1 лев на година. Това бе един от въпросите на референдума. Ние от парламентарната група на ГЕРБ се съобразяваме с тези над 2 милиона и половина български граждани и затова внасяме този законопроект, който знаете, че беше внесен в края на 43-тият парламент. По стечение на обстоятелствата той не получи необходимата парламентарна подкрепа и затова беше бламиран. Сега в момента ние внасяме този законопроект. Надяваме се, че ще имаме съпричастност и от останалите парламентарни групи, които в различни периоди по време на подготовката и провеждането на референдума заявяваха принципната си позиция, че подкрепят референдума. Нека сега да го направят с политическата воля като парламентарни групи в 44-тият парламент. Депутатите от ГЕРБ дават първата си заплата за инициатива на българите в Чикаго за закупуване на сграда за съхраняване на българската култура сред сънародниците ни там. Ще направим дарение в размер на 20 000 долара, които ще бъдат предоставени на нашите български граждани, живеещи в Чикаго, защото те имат една прекрасна инициатива за закупуване на сграда, която да даде възможност за допълнително съхраняване на духовността, на културата, на образованието на всички имигранти, които живеят в Чикаго. На 28 април 2017 година между малко българско училище Чикаго и кметството на Елк Гроув Вилидж е постигнато съгласие за започване на процедура за закупуване на сграда. Целта е тя да бъде български образователен и културен център.